В една от лекциите си професор Ширзад Шамин разказва за един научен експеримент, който нагледно показва влиянието на менталните саботьори върху нас. Експериментът е проведен от Ричард Уелсман под името "Късметът като фактор". В него професорът разделил на две групи участниците. Първата група имала изразени саботажни тенденции и вследствие на това и нисък коефициент на позитивна интелигентност, докато втората група имала висок коефициент на позитивна интелигентност. Това, което той ги помолил да направят, е да прегледат един вестник, който са имали пред себе си и да му кажат колко снимки има в вестника. На хората с нисък коефициент на позитивна интелигентност им отнело около 2 минути, за да преброят снимките една по една, докато на онези с висок коефициент на позитивна интелигентност само няколко секунди. Тук се поражда въпроса как така едните са се справили толкова по-бързо от другите. Причината е, че втората страница на вестника съдържала съобщението "Спрете да броите, в този вестник има 43 снимки". Това съобщение заемало половината страница и било изписано с голям шрифт, висок над 2 инча, и въпреки че се е набивало на очи достатъчно, групата с засилени саботажни тенденции и нисък коефициент на позитивна интелигентност в следствие от тях не могла да го чете, докато групата с висок коефициент на позитивна интелигентност е успяла да го види за секунди. Здравейте хора, аз съм Михайла, това е полезен подкаст. Последният епизод за тази година реших да посветя на позитивната интелигентност, едно понятие, с което се запознах съвсем наскоро, както сте разбрали от предишната история, както и да ви разкрия някои популярни и изпитани от мен системи за взимане на решения, които могат да ни помогнат много, когато сме завладени от обратна инерция. Ако сте отделили време в последните дни от годината да положите нови цели за 2024 година, то съм убедена, че този епизод ще успее да ви даде необходимата яснота, с която да подходите за изпълнението на новите си цели, елиминирайки обратната инерция, с която може да се сблъскате при изпълнението им. Понятието позитивна интелигентност ми попадна съвсем естествено, когато търсих причината за моята обратна инерция, що се касае до личните ми цели, които съм си поставила. И тогава попаднах на един тест от професор Ширзад Шамин, известен със своята книга "Позитивна интелигентност", която се превръща в бестселър в класациите на New York Times, както и на Wall Street Journal преди години. Книгата на професор Шамин се базира върху концепцията, че в ума на всеки един от нас всекидневно се води война, отразяваща два противоположни гласа в нас. Единият глас работи в наша полза, а другият ни саботира. Тестът, базиран на книгата, се състои от 53 въпроса, които разкриват кои са саботьорите в нас, както и колко силно изразени са в процентно отношение. А позитивната интелигентност от своя страна обуславя процента от времето, в което умът ни работи в наша полза, а не ни саботира. Той казва, че всеки има до известна степен самосаботажни тенденции в себе си. Въпросът е колко често се саботираме и какво е времето, в което се саботираме в съотношение с времето, в което мислите ни работят за нас. Общо казано, в книгата професор Шамин нарича гласовете, които ни саботират, саботьори, а гласът, който ни помага, мъдрец. Мъдрецът е гласът, на който имаме доверие и отразява нашата същност. Това е гласът, с който сме родени. А саботьорите са мисли, които са се внедрили в нас, най-често още в детството ни, които са доста универсални за всички нас. Нещо, което авторът засяга в книгата си и е редно да го спомена и тук, е, че саботьорите не са натоварени с негативна роля, а напротив, те са посредниците на тази част от ума ни, която мисли за нашето оцеляване. От друга страна, мъдрецът е посредникът на тази част от ума, която отъждествява позитивната интелигентност. Саботьорите, които са представени в книгата, са 10 на брой, като част от тях са критикът, жертвата, съдията и така нататък. За да откриете кои са вашите саботьори, направете теста и оставете коментар под епизода в Spotify или в YouTube канала ми, кой е вашият топ саботьор. Способите да се справим с саботьорите в нас са различни, от менталният фитнес, за който се говори в книгата на професор Шамин, чрез медитация, водене на дневници, до терапевтични консултации.
Воденето на дневници би могло да ни бъде много полезно да подобрим коефициента си на позитивна интелигентност, тъй като обръщаме внимание на начина, по който действаме спрямо намеренията си. Всеки един от тези начини иска време и постоянство, за да подейства. Какви са обаче способите, които можем да използваме, ако искаме да парализираме саботьорите временно, за да действаме въпреки тях? Ще споделя 5 системи / ментални модела, които са ми помогнали да пренастроя мисленето си по даден проблем или цел, за да действам на момента. Една от любимите ми системи и такава, която използвам най-често при взимане на важни решения, е Regret Minimization Framework на Джеф Безос, който помага да погледнем над решението си в перспектива, като си зададем въпроса: ако съм на 80 години и не съм направил даденото нещо, ще съжалявам ли? И обратният въпрос: ако съм на 80 години и съм направил даденото нещо, ще съжалявам ли? Вадим се от контекста на конкретното си ментално състояние, което може да е заето с всякакви саботажни мисли, и оставяме на перспективата да ни бъде съветник и да ни подтикне към действие или пък да ни възпре от такова. Втората система, която е много подобна на предходната и всъщност е по-скоро като правило, се нарича 10 от 10 от 10. При него избираме да правим нещата, които ще ни направят по-удовлетворени след 10 минути, 10 месеца и 10 години. Тези периоди сами по себе си играят убежна точка, в която поставяме себе си, задавайки въпроса дали това, което правим, ще ни е полезно, ще ни е приятно и ще ни е от полза генерално след 10 минути, 10 месеца и 10 години. Примерно при мен това са сутрешните упражнения. Ще ме направят ли по-щастлива, по-удовлетворена след 10 минути? Да. След 10 месеца? Също да. И много вероятно и след 10 години, тъй като ще усещам резултатите от грижата за тялото си върху себе си. Третото правило е Keep your identity small. То произхожда от едно есе на Пол Греъм, основателят на Y Combinator. Това, което той пише в есето си, е, че колкото повече етикети имаш за себе си, толкова по-ограничен те правят те. Както и че най-добрият план е да допускаме възможно най-малко неща да станат част от нашата самоличност. Ще цитирам част от есето му тук. Той пише: мисля, че общото между религията и политиката е, че става част от идентичността на хората. И хората никога не могат да имат плодотворен дебат за нещо, което е част от тяхната идентичност. Идеята тук е чрез това правило да направим нашата същност възможно най-малко прилеплива към дефиниции, които могат да навигират личната и обществената ни позиция, както и да въздействат на взимането на решения, подхранвайки саботьорите в умът ни. Четвъртото правило е: избягвайте нулеви дни. Нулев ден е когато не правите нищо за целта, мечтата или намерението, което сте си поставили. Това правило / система открих като коментар в Reddit, който беше апволтнат 1000 пъти, беше получил Reddit Gold и успешно напомня важността първо да не се самобичуваме, ако не сме намерили време за целите си, и да действаме с малки стъпки. Казали сме, че ще тренираме, наближава полунощ, направи една лицева опора. Казал си, че ще пишеш книга, не си написал нищо цял ден, напиши едно изречение. Направи така, че да нямаш нулеви дни. В един от предходните епизоди, в който говорих за осъзнато сънуване, засегнах това правило при записването на сънищата. Много хора не помнят сънищата си, както и много хора, които обичайно помнят сънищата си, ги забравят. Това, което трябва да направиш, е просто да запишеш с какво усещане си се събудил сутрин. Може би това е единственото, което сънят е оставил след себе си. Едно нещо е достатъчно и е много по-добре от нула. Правилото е без повече нулеви дни. Последната система се казва мислене чрез метафори. До тази система достигнах чрез едно есе, заглавено "Научи урока, не примера", линк към което ще оставя по-долу в описанието към епизода, ако искате да го прочетете. Научете се да виждате отвъд примера. Съсредоточете се върху урока и го приложете в собствения си живот. С други думи, не се фокусирайте върху самия пример. Използвайте го като метафора и приложете урока към някоя лична ситуация, която има нужда от вашите действия. Тази система може да бъде приложена както за съдържание, което четете, така и за това, което слушате.
Нещата, които ни вълнуват и решенията, които търсим, могат да бъдат открити на много места под формата на метафори, стига ние самите да можем да ги разпознаем. С това завършвам последният епизод на полезен подкаст за тази година. Ако ви е харесал и сте научили нещо ново, абонирайте се за новите епизоди в Spotify, както и на канала ми в YouTube и споделете с ваши приятели. До нови срещи през 2024.